Колористика и тотален блонд. Да, ще има такъв семинар. Дълго очакван, дълго го обсъждахме с моя екип. Дълго време го отлагах, защото това е много изморително за мен. Но 5 октомври ще бъдем в София и на 12 октомври ще бъдем във Варна. Колористика и тотален блонд. Ще се запознаете с продуктите на бранда Artistic, с неговите безкрайни възможности. Ще направим, естествено, пред вас обезцветяване, за да можете да видите техниката на нанасене на блондора, как внимателно и по какъв начин да го нанасяме, за да защитим стрес зоната и да няма белите петна. Ще ви запозная с състава на обезцветяващите продукти, начина по който работят. Ще засегнем темата с неутрализацията и естествено изключително важно как да преструктурираме косъма, за да може да създадем хубав равен цвят и траен. Другото, което ще направим, ще ви запознаем с безамонячните продукти на бранда, ще видите как работят те, защо трябва да се работи с семиперманентни бои или демиперманентни бои, защо аз избрах Artistic и естествено ще завършим с терапия за коса, която наистина работи на молекулярно ниво, не е маркетингов трик и няма как да ни направим стайлинг, защото наистина стайлинг продуктите на Artistic са продукти, които не само задържат трайно визията, а могат и да хидратират и да възстановяват косъма по време на работа с тях и когато ги употребявате. Така че на 5 октомври София, на 12 октомври Варна, колористика и тотален блонд. Участието ще бъде с мен. Ще участвам на този семинар, така че очаквам да ви видя. Таксата е символична, забравих да кажа, 50 лева. Ако имаш интерес към такова обучение или смяташ, че твой близък колега иска да надгради своите знания, запази видеото, сподели го, напиши коментар, сложи сърчице, така ще достигне до повече хора. Ние сме фризьори и трябва да бъдем единни. Фризьори, заедно сме!